Подходът до 8 хилядниците в Каракорум не е лек и кратък. Началото е столицата на Пакистан, Исламабад, на 560 метра над морска височина. Оттам се лети около един час със самолет до Скърду или се пътува два дена с рейс или джип. Летището в Скърду е на 2240 метра над морска височина. Скърду е последното малко кръче по пътя ни и административен център. Казва се над Скърду и останките от стар исторически форт. А в долината под Скърду на около 2200 метра на морска височина преминава реката Сьок, извираща от Тибет, преминава през Ладак и 2000 км през Пакистан. Реката Сьок първо се съединява с Инд или Хиндус и след 2000 км още се влива близо до Карачи в Индийския океан. На 200 метра на скалата, горе на хълма над Скърду е форта Карпочо, строен края на 16 век, кралството на балтите. Какво се снимате такива уродливци? Тук ако паднеш от форта не можеш да си видиш. Крепостта в момента работи като малък музей. Качели са събирали дъждовна вода. На 3 км под Скърду се вливат двете реки. Тази, която идва от ледника Балторо и се влива в главната Сиачен. Нямаш пъзела. Тук на около 50-80 км в източна посока е границата с индийски Кашмир. Или Ладак. От тук нагоре, от Скърду до Асколе, пътят се изминава за около 5-6 часа. Първата половина от пътя е асфалтирана. И разбира се, още първия час започнаха проблемите. Вие разбрахте ли бе? Спокахме гума. Третия километр. Чек бе, една садбуна, ой, скалете. Садбун. Нерамачун, сидам. Която идва от ледника Балтора.
20 км след Скърдо. Втората половина от пътя към Скърдо е вече пашен път, е само за джипа. Първата среща с Караково, макар и не толкова висок, са 5000-ници. При пътя Доворски е пропаднал в реката и... С проблем, да. Последните 40 км от пътя до Асколе, който е на 3000 метра. Тази отсечка на пътя е тежка, уморителна. Балците. Пътя ставал тежък тук и заключват. Фол-фол! Попал на някои места си мислиш, че това е краят. A little more. A little more and finish. So we are looking. Не знам, то склон, ако падне и се заминаваш веднъж за винаги.
цяло като природен катаклизъм. Сринаха за вече някакви камъни. Айде още един джип оцеля. И още един. Първия лагер в Асколе на височина 3040 метра. От тук нагоре вече се върви пеша. Разстоянието до Паю, до езика на ледника, се изминава за около 2 дни. Хималайте и Каракорум се издигат като планина, защото се издига земната повърхност. Вследствие подпъхването на индийската плоча под плочата на Тибетското плато. Или още наречена евроазиатска плоча. Четири часа нагоре след Асколе по реката на Балторо, вляво излиза една огромна разцепена долина. Пакистан е поел в територията си три от най-високите планини на планетата. Хиндикуш, Диамир и Каракорум. Именно в тази дълбоко разцепена долина започва ледника Хиспар Бяфу, който е дълъг 100 няколко километра и е най-дългия планински ледник на Земята. Протежението на Хиспар Бяфу, също с начало Асколе, тръгва един от експедиционните трекове в Каракорум. В околностите на ледника са върховете Латок и Спантик. А час и половина нагоре по реката на Балторо е и първата спирка от трека Джаула. Пътеката е яко изрязана в скалите. Първия ден от трека Балторо се изминава за около 7 часа и половина. Това е от Асколе на 3040 метра до Джула на 3200 метра вляво на втория ляв приток на основната река.
няма друга такава държава като Пакистан, толкова богата на ледници, планински релефи, остри зъбери и високи върхове. Хайде, има три козички за клане тук. Вижда ли се нещо? Поляната Джула на височина 3160 метра. Каракорум е една от най-отдалечените диви и трудно достъпни планини на света. Каракорум е най-северната планина от масивите на Трансхималая, съставна част от Хималаите. И ще яден малко кофти дъжд. 14 август. Преката. Искам да видя как ще падне вода. Тия магаретата не имат никакви проблеми. Падне във водата. Е, сега ми е мечтата Люба да падне. Е, сега ще падне. Ясно това се надявам. Ясно това се надявам. Ще се измъкне и ще падне. Вече мине, щом река е хванала. Накрая на втория ден, след още 7 часов преход, се стига до Паю. Носачите. На височина 3400 метра. Около час нагоре от Паю, лагера, е и езика на ледника Балторо, един от най-дългите ледници в Грейт Каракорум. На височина слиза до 3400 метра. А там е вече масива на Грейт Транго, отляво, северно от Балторо. Каракорум, макар сама по себе си да е съставна планина на Хималаите. Тя се разделя на три подпланини. На Балтол много яки граните ни ги има. Ранго утре сутринта на изгрева от лагера, ще го видим много добре. Реката как извира от езика на ледник Балторо. И то доста пълноводна и буйна река излиза.
западния Караколум или наречен още малкия Караколум. Източно от него е Грейт Караколум, където има 4-8 хилядника. И третата съставна планина е източен Караколум, който е на границата на Пакистан, Индия и Китай и е съставен от 7 хилядници. Вики, искаш да изям картоф? Какво ще ми дадеш? Малко над езика на ледника Балторо, в северозападна посока, са и иглите Транго. Масива на Ули Бяфо и Грейт Транго. А вляво от Грейт Транго, скътано в далечината, е Транго Тауър. Ня, това е гледката. Транго Тауър. И на фона на цялата тая приказна хубост, туристическа група тип българска. Цялата планина Караколум е дълга около 500 км и широка около 100 км. Тази силно нарязана релефна територия е обсипана с неизкачени върхове, отвесни скални игли. Та е фантастична игла, която излезе между облаците и Ули Бяфо. Дясно северно от нея е ледника Транго, и ето групата на транговците. Катедрал, зад него Грейт Транго и най-назад Транго Тауър. Още по-вдясно се виждат няколко уникални скални игли. Зъби. Красота, Ули Бяфо, не мога да спра да го снимам. Или пък катедралата. Този висок снежен връх. Грейт Караколум или високия Караколум е една кулминация на всички остри върхове, на всички планински зъбери, на всички отвесни скални игли. Следващият лагер на края на трети ден, след поредните 8 часа ходене, Кубурце. Лагерът Кубурце е на височина 3830 метра. Върховете, северно от ледника Балторо, в последователност от ляво надясно. В средата виждаме връх Паю, един от високите в масивите, 6610 метра. Тази красива игла е Ули Бяхо, висок 6005 метра. Масива на иглите Транго е съставен от три върха един за друг. Средния Грейт Транго и най-задния Транго Тауър, те не се виждат. Най-отпред в кадър се вижда Транго Касъл, висок 5753 метра. В далечината леко заснежения връх се казва Маунт Бяле и е висок 6841 метра. Тези красиви игли северо-источно от нас кулминират във връх, наречен Катедрал, висок 5607 метра.
И още по-надясно, в далечината, тези красиви игли се наричат Лопсанг. Масивът е висок 5428 метра. На другия ден при изгрева направо мога ти фрикне шапката. Паю. Така започва четвъртия ден от ходенето към Болторо. Ранго по-хубо изглежда. Олибиафо уникален, уникален. Ранго е тук. Да, но това е фемс. Съзърцават. Туристо, социалисто. Да, би изглежда страшно висока, но виж, вика не. Средата на пътя между Кобурци и Ордукас. Този страничен ледник кулминира в някакъв 7000-ник. Без име. Look up here. Масива Танго. Look. Ясно от него. Така по-красив снежен венец. Катедралата. Няма безимене, няма интересен. И веднага след това в дъното на Болторо на около 30 км от тук се виждат два високи известни върха. Вляво е Bald Peak, 8000 и малко висок, а в дясно един доста труден и доста стойностен връх, Гашербум 4. Гашербум 4 е един от най-стойностните върхове в Караково. Сега викам преди Адане да си обясним всички, кой къде са рано, обикал, мазал. Това го правим по време на Яна, не може да предвидим. А малко по-нагоре, масива на Танго, добре се вижда Грейт Танго, тук и в дясно Танго Тауър. Тогава след 3 часа ходене се видя и лагера. Е там в дъното, между големите болдери. А отгоре има един жесток висящ ледник. Падни. Така четвъртия ден след общо 4 часа ходене пристигнахме в лагера Ордукас на височина 4060 метра. От тук много добре се виждат трите скални масива от комплекса на Танго. Най-ляво е Танго Касъл, в средата е Грейт Танго и дясно тази игличка е Танго Тауър. Танго Тауър. Грейт Каракорум на север дава края на Хималайте, снишава се към Памирското плато. На запад Грейт Каракорум граничи с Литъл Каракорум или наречен на още Лесъл Каракорум. На изток от планината пък е Тибетското плато. На юг Грейт Каракорум се прехвърля в Източен Каракорум, който граничи с Ладак и отново Тибетското плато. Продължава и пети ден по Болторо. Пътеката между Ордукас и Горо 2, следващия лагер, върви по средата на ледника Болторо. Снимат, ама да мълчите, са. Мълчите. Тикаят ти Кензът, да знаеш. Аз съм Саман. Примерно ме дошла съм педерас. Къде на път? От къде идвал? Ме интересен е. Обяд на лагера Горо 1, на височина 4200. На
на времето днеска си е бая кофти. Всяка една група върхове с общ хребет и ледници, обединени в един каракорумски масив, се нарича Мустак. Следващия лагер кае на пети ден, Горо 2, на височина 4300 и нещо метра. Лагерът Горо 2 е на височина 4280 метра. Ти нашата вечеря ли си? 8 групи трекери слязаха отгоре. Отказали се от минаването на превала заради големия снеговалеж. Действително времето си е кофти, реално кофти. На другата сутрин, 18 август, 5:30 сутринта, като че ли от небето подарък, над лагера се откри един изключително красив връх Машербром, или още К1, висок 7821 метра. Грейт Каракорум се дели на 7 подпланини, наречени Мустак. Ето така от запад към изток. Това са Батура Мустак, Хиспар Мустак, Панмах Мустак, после е Балторо Мустак, който кулминира в тая красива планина, красив връх, близо 8000 и Гашербром 4. И още по-на изток към източен Каракорум с Сиячен Мустак, Римо Мустак и Сасър Мустак, които са в територията на Индия. Мустага винаги носи името на основния ледник в масива. Машербром. Северно от Машербром и ледника Балторо е връх Мустак Тауър, висок 7273 метра. В Пакистан има 171 върха над 7000 метра от общо 300 в целия свят. Най-големия мустак в Каракорум е Балторо. В него са и 4-те 8-хилядника на планината. В Балторо мустак има и 25 върха над 7000 метра. В източен Каракорум има 32 върха над 7000 метра. В Литъл Каракорум има 9 върха над 7000 метра. Два часа по-нагоре по Балторо от друг ъгъл с поглед под този превал Мустак Пас води към Китай, Мустак Тауър 7273 метра, един от личните върхове на Балторо Мустак и, разбира се, в източна посока, много посока Китай, се виждат много добре Гашербромите и Митърс Пик. Тук в Грейт Каракорум почти няма мусон. Валежите са малко и затова ниските части на планината са от пустинен тип, а не джунгла, както е в непалските Хималай.
Същото време Каракорум е доста по-на север от непалските Хималай. Тук зимите и снеголежите през зимата са доста по-сурови. Това е... Именно тези тежки зими и големи снеговалежи през зимата са създали снежните натрупвания и обусловили дългите и мащабни ледници в Каракорум. Тези мащабни ледници пък от своя страна са създали острите върхове и дълбоките долини. Изрязали са планината. Гашербрум 4, Гашербрум 3, 5 и 6. Спасителна акция. Освен че са военни, някаква спасителна акция това. Не е доставка. От най-дългите планински ледници на Земята всички до един са в Каракорум. Най-дългия е Хиспар Бяфо, после са Балторус и Ечен. Гашербрум 4, един от най-стойностните върхове в Каракорум. Близо 8000 метра. Заледяването на в Каракорум е 40% от повърхността на планината, докато във високите в Хималай в Непал е едва 8%. Мощни, необятни ледници. Но малко интересно, зад Гашербрум 4, тясно, се вижда един връх. Това е най-високата точка на Гашербрум 1. Понеже се вижда трудно, затова е наречен още Hidden Peak. Толкова красиви игли има около връз Балторо, че направо засенчват 8000-ниците. А за тъгъла над ледораздела в Конкордия се появи един от 8000-ниците Болд Пик. Класическият маршрут върви по стежния наклон в центъра на кадъра, качва се до седлото между скалите и оттам надясно това е главния връх. Не знам, но аз пак продължавам да твърда, че Гашербрум 4 е най-стойностният тук в целия район. На това място почти се достига ледослива на двата ледника. Годовина Остин, идващ от К2, идващ от север. И този, който идва от юг, наречен Апър Балторо. Задъмваш в Балторо Кангри. Се проследи Балторо в западна посока на около 40 км. Добре се виждат Ули Бяфо и иглата на Грейт Транго. Дивак на бивак. Конкордия е мястото на нашия шести лагер в края на шестия ден преход. Височината тук е 4590 метра. От тук на 10 км на север добре се вижда основата на пирамидата на К2. Друг личен връх над Конкордия е Болд Пик. Също върха му е заболен от облаци. И най-централният срещу нас е Гашербрум 4. А южно от Конкордия е ледника Горен Балторо, който задъмва
на граничния връх Чоголиза и превал под него, превала Конвей. От другата страна е Индия. Конкордия е ключово място. Тук е като сборен пункт на всички лагери за всички върхове. Другия ден, 19 август, следва отсечката от Конкордия до базовия лагер на НК2, която е около 8 часа. Това се скъпа времето днеска. По морената от Конкордия към НК2 се върви сравнително гладко. Равна каменна морена. Дълга 10 км. На 4 часа път нагоре, поледника Golden Lansdin, спираме за обедна почивка на базовия лагер на Балтик. Височина около 5000 метра. Thank you, thank you. Макар куцото време, се опитам да снимам. Какво става наоколо? Част по-нагоре от Broad Peak базов лагер, ледниците се разклоняват. В ляво това ледено море се нарича Савоя. Ледника Савоя, който кулминира, свършва в Савоя превала. Е там в далечината, висок 6250 метра и след него е Китай. Пред нас на около 2 часа се забиваме в склона на самия К2, с това малко предвършие пред него скално, наречено Angel Peak. А в дясно е главният ледник Godwin Austin, който още около 20 км продължава, докато задъни в далеч мъглата в Windy Gap. Толкова се надявам да ги видиме тия места в следващите дни. А още по-надясно, източно от нас е и масива на Broad Peak, който нищо не виждаме. Надолу е летника Golden Austin, отива в Балто. В края на седмия ден, след 7 часово ходене от Конкордия, фиксираме нашия лагер на каменната морена под К2, където всички експедиции правят своя базов лагер. Височината на класическия базов лагер под К2 е 4960 метра. Лагерът, още в исторически времена, разбира се, се прави тук, където на морената над сливането на двата ледника Савоя, идващ от север, и по-дългия Godwin Austin, идващ от изток. К2 е най-високия връх в Каракорум, втори по височина в света и определено е технически най-труден от всичките 14-8 хилядника. И постойно може да го определиме като най-красив измежду тях. Върхът, два от прилежащите му ръбове и много от околните върхове се намират на границата между Пакистан и Китай. Като 270 градуса от склоновете на К2 или 3 четвърти от неговата странична площ са пакистанската му страна. Това са изток-юг-запад. На северната страна или стена на К2 е в Китай изцяло. При добро време от базовия лагер на К2 се вижда чудесно и Broad Peak. За съжаление малко облаци ни пречат на тази гледка. К2, много красива пирамида. Просто не мога да спра да го снимам, бе. Малко преди да залезе слънцето. Да, времето се поуправи.
като че ли се откриха фантастични гледки към Broad Peak. Класическия маршрут върви отдясно по снега, стига седлото между тези два върха и надясно върви по скалния гребен до най-върхната точка. Broad Peak. Италианците започват проучванията на масива на К2 и ледника Болторо и околните ледници в началото на 20 век. Това са експедициите през 1902-1909 година. Еги ти антични типове точно тук. През втората експедиция, 909-та, са получени почти всички ледници и превали наоколо и е замислено изкачване по реброто Абруци. Ето го реброто Абруци на около 5 км в източна посока от базовия лагер. Това е класическият път за изкачване на Кадве и до момента. И разбира се, по тия планини няма прошка. От доста по-кръстни времена, от преди около 10-15 години, най-вероятно умрял алпинист само с кокалите във вътрешната му обувка. Бати тъпото време. Ден за около 5 часа се издигаме нагоре по ледника Golden Austin на височина 5360 метра, за да надникнем какво е това кадве отзад. Добре се вижда реброто Абруци от тук нагоре, скриващо се в мъглата. Ако продължим на изток към изворите на ледника Golden Austin, ще се види Windy Gap. Е, това ми беше мечта да видя. Седло близо 6000 метра високо, свържващо този ледник с големите ледници от другата страна в Китай. Наляво и в южна посока от Windy Gap имаме един хребет, където се вижда превала Села, около 6200 метра висок, технично място, след което склоновете още на изток кулминират в западната страна, която нищо не се вижда от мъглата, разбира се, на Broad Peak. Когато експедицията на графа с Виторио Села през 1909 година идва тук и определя реброто Абруци като мястото за изкачване, те достигат едва 5600 метра. Твърде ниско за склоновете на кафе. Okay, let's go down to the base camp. Okay. След като не успява да качи кафе, тогава Херцога, ръководителя на експедицията, се опитва да качи Чоголиса и стига почти до върха на височина 7500 метра. Така през 909 година се поставя рекордна височина за човечеството 7500 метра на Чоголиса и тази рекордна височина ще бъде до 22 година. И по време на тази експедиция графът, тогава един от най-добрите, Виторио Села, се връща с безценен снимков материал. Участниците в тази експедиция успяват успешно да качат трите превала около К2, Савоя пас, Села пас и Windy Gap. Също изкачват до Чоголиса превалът Комли Седъл. Така, с тази велика експедиция през 909 година, Савойския херцог Абруци се записва в историята на химализма. Същата вечер, 20-21 август, ни позатрупа сняг.
на пасови лагер на Катве. Затова пък гледката от тук към Болт Пик е нещо изключително. Това е сутринта рано в 7 часа. Върхната част на Болт Пик, 8000 и нещо висок. Ако се върнем в най-ранната история, ето крак Рум как си съдейства с човека. През 1273 година Марко Поло минава наблизо, т.е. през Каракорум пас, леко източно от тук. През 1835 до 1838 е първият европеец, който пътешества през Кашмир, Ладак и Балтистан. През 1856 година Адолф Шлагенвейт, германски изследовател, е първият европеец, проникнал на ледника Балторо. През същата година, 1856, британската армия картира няколко високи върха К1, К2 и К3. К2, върхната пирамида на К2. Голям стотец сутре рано по тия места. 5000 метра височина. Тук е момента да се покаже в цялата си дължина ледника Голдуин Аустин, извираш от Уинди Геп, минаваш под К2 и 30 км по-надолу се влива в Конкордия. От китайска страна името на К2 е Чогори. Западно от К2 е един скално предвършие, наречено Енджел, и Савойския ледник още в западна посока. През 1861 година изследователя Хенри Годуин Аустин се изправя пред К2, картира и издава първата топографска карта. На негово име е кръстен ледника Годуин Аустин. През 1887 година тук се изправя Янг Хазбанд, известен с проучванията си в Тибет, английски изследовател. Не знам, се ми е яд, че се К2 винаги в облаци, а пък Болт Пик вечно чист. Ево, изчистен вечно чист от облаци, от сутринта. Най-високата точка на Болт Пик. А за първи път склоновете на К2 са достигнати през 1890 година от италиански изследователи. През 1892 година ученията продължават от изследователя Комуей. През 1902 тук има мащабна италианска експедиция, тогава е и качена Уинди Геп. Или Седъл от Уинс, намираш се източно от К2. И понеже сега над главата ми е Болт Пик, аз кажа, класическия маршрут на Болт Пик е от запад, от именно от ледника Голдуин Аустин. Се пресича ледник, обикаля се тази скали, траверса лагер 1. От тук се отива да траверса нагоре към между двете скални върхове и оттам се качва по ръба. Най-високата точка, това е Болт Пик, класическия път от запад. Ето нещо и за душата на катерача. По един от ръбовете на Болт Пик. През него валяш целия маршрут, ловен опасен. Че само долната по часа. Ще те на две сини сераци. Всичко което се излива тук на тръгването. Следва експедицията на Луиджи ди Савой и Абруци, за която доста разказах. През 909 година.
През 1937 година и 1938 Шиптън и Тилман правят пълни проучвания на ледниците и масивите на Грейт Караколум. През 1938 и 1939 година и американците се включват в надпреварата. Мога ще последа малко по друг ъгъл. Класическия път на Болт Пик. Центъра на кадъра, тия скали дясно. И към седлото по снега. Между двата върха и после по пътя върха. Болт Пик. След Втората световна война се отваря нова страница в историята на хималаизма. Тук през 1953 година по Болторо пристига американска експедиция с цел изкачване на К2. Те за малко не успяват, малко под върха се връщат. Същата година тук са Андрито Дезио и Рикардо Касин с цел една бъдеща италианска експедиция проучват началото на Абруци. Над ледника западно са Марбъл Пик и Пастола, тези два върха. Шест килиници. Уникални красоти в този Пакистан, бе. К2 изглежда безнадежно цял ден да го дебна, че няма да се отвори. Но вляво от него се отвори хубава гледка към едно от западните му предвършия Angel Peak, малко под 7000 метра висок. Заредил съм се тук да чакам да видя как някой ще падне в водата. Слушай ми как ще падне някой. Ей, не можа да падне, бе! Ей, не можа да падне! Айде, аз съм се заредил да снимам как някой ще падне в реката. Е, че падне ли човек тази река и си до там. Внимавай да не се намокриш. Купа никой не ще да цопне в реката, бе. Още една река ще се минава. Напред, който ще те върна вътре, който ще върна. По-напред. Тук ще ни стъпваме. Бум. Бум. Е, браво. От Конкордия пък, в противоположна посока на К2, на юг, тръгва ледника Горен Балторо, който задъмва ето тук в този връх Балторо Кангри, висок 7300. Това връхче е 6700, а тук отзад в облака е Чого Лиса. Подходът към базовия лагер на Гашербрум 1 и Гашербрум 2 става именно по този ледник Апър Балторо, след което се завива в ляво по Абруци. Фантастични върхове. Просто може да местиш от кадър в кадър, се въртиш до всички посоки. Това е скално-ледени игли. Чакам го цял ден да се появи. И като се върнем в
историята на изкачването му. Изкачен е за първи път през 54-та година от италианска експедиция под ръководството на Андрито Дезило. Компаньони или чедели са двамата алпиниста, които стигат до върха. Второто изкачване на върха е сравнително късно. Обяснимо е, защото е труден връх. През 1977 година за втори път успешно е изкачен от японци. От северна юг от К2 виждаме добре Бор пик, след което Гашербрум 4. Останалите Гашербруми някъде се крият зад него. И още по-на юг Болтово Кангри, зад него е вече Индия. И ще в обратна посока над лагеря ни в Конкордия. Какви игли, какви чудеса. Долу някъде на три дена път са Паю и Танговците. Последната минута на деня. К2. Брол пик. Гашербрум 4. Третото успешно изкачване на К2 е през 78 година от американци. 79-та година на върха се изкачва Меснер. 82-та година е първата женска полска експедиция. Ванда Роткевич стъпва на К2. 86-та година е изкачването на Кукучка и на Томо Чесън. През 1986 година завършва историята на химализма изцяло. Всички човешки имена на хора, качили се тук и там след 86-та година, са вече само за статистика, без значение за обществото и историята на химализма. Това си е най-готината гледка за сега към К2 с най-малко облаци. Аз им чувствам, че никога не е така ептена без облак. Конкордия. 21-ви август. На страшна гледка за първи път виждам надолу към Балтора е така без облаци. Грейт Танго се вижда. Изглежда, че към К2 отива си виме. Не, към Балтово си отива. Днеска е приказа Дембе. Това сте си спомнят началото, К2 е така да се е виждало часове наред вече. Добре. И Гашербрум 4. Изворите на ледника Балтово кулминират там горе в дясно в Чоколиса. Не ще се върнат те, а кой се върне жив, сакате слеп ще ходи. Същата вечер по ледника Горен Балтово в посока Гашербрумите, междинен лагер с едно от най-хубавите вечерни гледки, които имахме от началото на нашето пътуване. Тук са и залеза как осветява реброто на Гашербрумите. Познатия ни вече Болтово Кангри 7300. Един пълен кръг от тази впечатляваща пустота. То бива, обаче много е красиво, просто много. Особено към К2, как е полускрит загадъчно.
от остриетата. Това е едното от ребрата на Broad Peak, това е острията. И още няколко призначни феномена. Кулата на Мустак Тауър в хоризонта. Мустак Тауър. Дига се над Балторо, северно от Балторо. А източно над лагера в подковата на Гашербрумите се виждат три от тях. В центъра на екрана е Гашербрум 7, 6894. Острия връх тук е Гашербрум 5, 7147. И следва най-южния от подковата Гашербрум 6, 6979. Нама е тук място да наснимаме Апър Балторо ледник. И отново Гашербрум 7, Гашербрум 5, Гашербрум 6. Балторо Кангри и още вдясно от него е Чоко Лиса. Горе-долу. Чоко Лиза е действително с един от най-лесните 7000-ници въобще на земята. Качва се от дясно, от запад. Има и път от изток през този ледник. Дивак на бивак. Под нас, в цялостната си дължина, е ледника Горен Балторо, който от тук за около 10 км стига до Конкордия. На 22 август вчера построихме нашия лагер на 4 часа над Конкордия, на височина 4720 метра. Именно на средата на ледника Апър Балторо. Лагера и мястото е наречено Шаринг. Използваме го като изходна точка, база за прехода ни нагоре по Горен Балторо и по Абруци. Това място тук на височина 4920 метра е мястото, където се сливат Горен Балторо, извираш от Чоко Лиса с Абруци, извираш от Гашербрум 1, 2, 3, 4. Центъра на екрана ни е Гашербрум 1, 8000-ник. Ако завъртим на запад, се вижда подножието на Балторо Кангри и разбития с хиляди цепнатини извор на ледника Горен Балторо. И в центъра на екрана 7668 метра. Висок Чоко Лиза. От сливането на ледниците Горен Балторо и Абруци има около 2-3 часа още до базовия лагер на Гашербрумите. Вървим още 3 часа нагоре по ледника Абруци до неговия сливане с ледника Караку. Гашербрум. Ледника Гашербрум извира между 7-те върха Гашербрум, които образуват една подкова. От тук погледнато в дъното на подковата се виждат в мъглата Гашербрум 2 и Гашербрум 3. Гашербрум 2 е тази черната точка в дясно, Гашербрум 3 в ляво. Тук, където се сливат ледниците Гашербрум и ледника Абруци, е високо 5115 метра. Нагоре ледника Абруци извира от върховете Сия Кангри и превала в дясно Конуей. Връх Сия Кангри е една
Много интересна географска точка. Висока е 7381 метра. Този връх е тройната точка на границите на Пакистан, Индия и Китай. А вдясно от него, Конуей превала, е висок 6100. И двете места са забранени за достъп, тъй като е гранична военна зона. То от тях, казах, извира ледника Абруци, носещ името на Савойския маркиз от началото на 20 век. Ето там долу, от 2 часа път надолу, той се слива с Горен Балторо, точно в основата на върха Чоголис. Това е една перфектна, пълна картинка на високия Караколум. Буквално близост до ледника е последният от гашербрумите, гашербрум 6. Той е единия край на подковата. Гашербрум 1 е другия край. От тук някакъв идиот се бил спускал с ски. Двама преди време, един е умрял. И кадве за тях. В случай, че до сега някой не е разбрал за какво става дума, ето за какво става дума. Кадве. На 25 август започваме трети лъч от Конкордия в южна посока към Али Кемп. Подножието на Чоголиза е подходът към Гондогоро превала. И отново К2, няма как този връх да не бъде сниман често. Фантастичен ден е, кое си вижда Болт пик. Гашербрум 4 и Гашербрум 3, скрит далеч зад него със своята скална пирамида. Разстоянието от Конкордия до Али Кемп е на юг с продължителност около 5-6 часа. Върви се по Чоголиса ледника. Ледника Чоголиса, на височина 4800. Виж колко интересно. Камъка пази сянка и под него леда не се топи. Така става една ледено-скална гъба. Тук от ледника Чоголиса много добре се вижда на север в противоположна посока вливането на ледника Годуин Алстин в Конкордия и, разбира се, К2, където Годуин Алстин събира своите снегове. Южно от К2 се вижда добре Болт пик. А източно от тук са върховете Гашербрум 7, Гашербрум 5 и Гашербрум 6. А още по-далеч на изток е точката, където се разполовяват границите на Пакистан, Китай и Индия. В тази тройна точка е връх Сия Кангри с очевидно лесно западно ребро, което слига с до Конуей превала. Превала Конуей е висок 6100, а пък Сия Кангри около 7300. А по нашия ледник нагоре на около 5 часа в тези снегове базовия лагер на Чоголиса. От тук, от запад е и класическия маршрут на върха. Аз просто искам да видя кой ще падне в реката. The grandmother. Grandmother is coming. Ръка! Пътя за Гондогоро върви дълбоко
поледника Чого Лиса и в дясно зад този скален ръб завива. На 5000 метра лагерът Али Кемп. Тук пакистанска спасителна служба оборудва и обслужва превала Гондогорла. Тук се е базирала на Али Кемп. 5000 метра. Али Кемп на височина 4950 метра. Точно северно от Чого Лиса. Връх предвършие на Чого Лиса. Едноименния ледник. Извиваш наляво и отиваш към главния връх, който така леко загатнат в облаците, но отзад не се вижда. Надясно, т.е. на запад от ледника Чого Лиса, има един друг малък ледник, който води за Гондогоро превала и към южните долини на Хайкаракорум. Сутринта рано в 5:30 на превала Гондогорла. Височината тук е 5620 метра. Чудесно се виждат най-южните върхове на Грейт Каракорум. Тази остра игла се казва Лайла Пик. Гондогоро връзва ледника Балторо с южните върхове на Каракорум. За щастие, съдбата или Господ ни дариха с фантастични гледки към К2, Болт Пик, трите игли вдясно, сега Шърпум 4, 3, 2, а иглата най-вдясно е Шърпум 1. Се ще трябва да слизам, обаче не ми се иска. Ще ми се да остана тук да снимам до края на деня. Кадве. Болт Пик. Отляво надясно Гашербум 4, 3 и 2. Гашербум 1. The grandmother is coming! She made it! The tall man is here! Времето от южната страна на Гондогоро е по фърчащи камъни около 40 градуса с едно въже. От южната страна Гондогоро е един опасен сипей с наклон около 40-45 градуса. Последните 15 години се поддържа един вечен парапет на това място. Ако паднеш, не мой си видиш. На 2 часа 3 под Гондогоро превала. Ето там под зеления хълм има лагер, изходен пункт и за превала, и за изкачване на Лайла Пик. Качване, разбира се. Като се пресече в южна посока превала, се слиза в Хиспанк на височина 4690 метра. Тук се прави лагер на хубава зелена поляна. Над него красиво се издига тази игла, наречена Лайла Пик. Висока 6325 метри. На местния език на Балтите, наречен е върха Дранга. Много красив действителност. Още 10 часа
пеша път надолу по край ледника и се отива в Хуше. Това е и край изхода на трека. Ще умрем и каква му е работата да се пуска със скил тук? А тук вече зад скалния ръб, малко по-надолу по ледника, дясно. Така загадното се разкрива и върхната част на Машербун. Източна посока Машербун пуска огромни ледници и ледопади. Местото на нашия превал. Там може би най-полегатото с около 45 градуса наклон. И превал и слизането. Снега горе, най-ниското е Гондо горе и спускането по този би. Направо много невероятен, обширен ледопад на малко места по Светената Кочо. Навсякъде. А ледника Машербун надолу не е, разбира се, толкова дълъг като Бартол, около 20 км. Към Сайчо и Хуше. Направо чудо невиждано. Море от лед. Цепнатини. Непрестъпни ледени полета. Надолу по ледник. Все още тези върхове са от Грейт Каракорум и от пакистанска територия. Не, не, това е първото дърво, това е. Е, Паю, Паю is the best. Али искам да видя сега кой ще падне в реката. Африката, бе, той стана безинтересен филма. 6 часа по-надолу на разклона на ледниците е оазиса Сайчо. Там седат. Има малка каменна местна къщичка. 3550. Много места за палатки. На, чухме ли? 3550. Карим готвача. А, колк. А, you see колк?
Лайла пик, същия този връх 6300 висок, гледнат от юг. Това ми е интересно малко над Хуше. Виждаме горе, какво ви прилича това? Абе, това е по-високо от Демир Казик. У нас такой не байвайт. Да не видят нещо. Не ми прилича на такова, бе. На хора да живеят. Силно е за животни това. Аз ще отида по уличката догоре. Некви къщета такива, многото земски. Яко, яко. И в землището вече на Хуше, 10 минути над селото, на височина 3100 метра. Селцето е като за тролчета. Зоя, чоколет! Тук е на Балт, района езика. От юг 7800. Абе, Ники къде се нахакал там между класовете? Не знам откъде ще мине, не е ясно. Маша го. Лика едно. Вите, землището на селото. Последния ден, 28 август. Тръгваме Хуше с Кърдо, около 130 км. Summit Bradpeak and G1, G2.
और क्या खिदमत कर आपके लिए यार, आप आते ना, कल हमसे मिले भी नहीं, पता ही नहीं चला सर। और आप ठीक है, खैरियत से है, घर में बच्चा भी ठीक है? चलो फिर ठीक है, फिर मुलाकात होगी। Ей, хималайте, как не слуша с куше. На юг всичко това продължава. Огромни скали. Чудесна риба в рибен комплекс около близо до Сиок рива. След 16 дена в Караколум така ни се яде риба. И отново в Скърду краят с реката Сиок, извираща от Тибет, минаваща през Кашмир, влиза в Пакистан и се влива в Хиндус. Първата успешна експедиция. Скърду е най-близкото летище в подхода до високия Караколум на височина 2200 метра. Забелязва през облаците Диемирските Хималаи, масива на Нага Парбат.